Дона Манджало, която е студентка по медицински сестри, през последните няколко седмици е изключително щастлива. Причините за това са две. Нейното обучение е на път да приключи, а и рожденият й ден наближава съвсем скоро. Идва 28-ият рожден ден, така че този път очакваме нещо наистина голямо, нали? Тя беше в дълбоки размисли и обсъждаше всичко с най-добрата си приятелка Анджи. През следващите няколко дни тя почти не спеше, защото всяка година за рождения си ден получаваше специален подарък от майка си. За нея, която нямаше баща, това беше един от малкото, но най-щастливи моменти в живота й. Този път не само беше рожденият й ден, но и завършваше своето образование, така че тя знаеше, че предстои да се случи нещо наистина голямо и значимо. В рамките на няколко дни Дона и Анджи успяха да си осигурят работа в една болница, но тъй като лечебното заведение се намираше доста далеч от техните домове, затова те решиха да наемат един малък апартамент в близост до нея. Майката на Дона се намираше в състояние, изпълнено едновременно с радост и тъга. Въпреки че се радваше изключително много, че дъщеря й си е намерила работа, предстоящият й рожден ден и причиняваше вътрешна болка, защото нямаха достатъчно средства, за да й купят хубав подарък. Но в същото време не можеше да си позволи да не й купи нищо. Майката много добре знаеше, че това е един от най-важните и сладки моменти в живота на дъщеря й. Затова, с намерението да купят някакъв малък подарък, те излязоха навън. Дона и Анджи бяха изключително заети с подреждането на своя апартамент, тъй като жилището беше доста малко. Всичките им многобройни вещи просто не можеха да се поберат напълно в него. Затова те напълниха буквално всеки ъгъл и кътче на стаята със своите лични вещи. Вече нямаше абсолютно никакво място, където да се постави дори и един единствен предмет. След продължително търсене, майката на Дона получи подарък. Открих нещо, което е ефтино и идеално за подарък за рожден ден. Освен това, с парите, които имаше, майката купи нещо, което можеше да се използва като украса в апартамента им. И така, дойде рожденият ден. Подаръкът на майката стигна до ръцете на Дона. Подаръкът донесе голямо разочарование на Дона. Но тя не го показа пред майка си. Показа го по друг начин. Къде да го сложим сега? Майко, ти сама трябва да го вземеш. Дона накара майка си да разбере това. Майката се съгласи, без да каже нито дума в отговор, но някаква тежка, потискаща тишина веднага се разпростря навсякъде. Майката и Дона почувстваха някакво силно и необяснимо чувство за вина. Цялата радост от този празничен рожден ден просто изчезна оттам. След това майката бавно си тръгна оттам, носейки със себе си подаръка. Но тази гледка дълбоко докосна сърцето на Дона. Тя си спомни за своята майка